someone like you. Oh, to your mama, she a blessing. There's nothing that I would undo. Здравейте и добре дошли в новото видео, в което ще ви покажа малко нови придобивки от The Range и HomeSense. А за тези от вас, които не ме познават, аз съм Ели, живея в Англия и правя влогове на тема нашия живот тук на острова, нашето ежедневие, показвам ви моя малък тортен бизнес, домашните ни любимци и все такива интересни неща от ежедневието. Реших да направя това видео с нови придобивки отделно от влога, защото просто много щеше да се проточи, ще стане много дълъг самия влог и наистина не искам да ви отекчавам. Нямам представа дали такъв тип видеа ще ви бъдат интересни за нови придобивки, за дома и като цяло. Може да ми напишете в коментар дали харесвате такива видеа, наистина ще ми бъде от полза. Благодаря ви предварително. Надявам се видеото да ви бъде интересно и ако все още не сте се абонирали за нашия канал, а гледате видеята ни и ни харесвате, може да го направите от бутончето subscribe, така наистина ни помагате да развием нашия канал и ни давате огромен стимул и кураж да продължаваме да снимаме и ни показвате, че има смисъл в това, което правим. Благодаря ви предварително. Не забравяйте да натиснете и камбанката, защото така ето винаги ще ви известява, когато качваме ново видео и вие няма да го изпускате. Така, разделила съм покупките на два магазина, HomeSense и The Range, като не са кой знае колко много, но просто реших да ви ги споделя. Знаете и за тези от вас, които ни следват отпреди, че ние ремонтирахме нашата спалня и ми трябваше още малко декорация, за да мога да я завърша вече и да почувствам, че това е крайният резултат от спалнята, защото нещо много ми стоеше празно в ъгълчетата, където са нощните шкафчета. Да, взела съм някои неща за спалнята и малко неща за кухнята и сега започвам да ви ги показвам. И между другото, много-много благодаря на Ели, която ме подсети за магазин The Range. Честно казано, ние имахме този магазин в Харлоу и тук, където живеем в момента, в нашото градче го няма, както и HomeSense няма. Трябваше да пътуваме до Нортхамтън, което не е чак толкова далеч, 15-20 минутки. И за щастие тези магазини бяха един до друг, което е страхотно и влязохме и в The Range, просто аз направо се влюбих в 80% от нещата. Беше много добре зареден и прекарахме сигурно час и половина-два в този магазин. На Кики вече накрая наистина му писна и едва ме изкара от магазина, но както и да е, няма значение. Сега започвам да показвам. За всяко едно от нещата, тук долу в едно от ъгълчетата ще слагам и ценички, просто защото не се сещам кое колко струваше и да не го търся сега по бележки, които тук съм се запазила. После просто ще ви напиша, за да знаете кое колко струва. Така, започваме с придобивките от The Range. Първото нещо, което ви показвам е за спалнята. Това е ето този полилей, тип шапка. В момента те са доста популярни. И за тези от вас, които ни следвате отпреди, най-вероятно ще кажете, ама вие нали вече си купихте полилей за спалнята. Да, купихме си, но аз предчувствам, че той няма да се върже с лампите, които купихме от Амазон за двете нощни шкафчета. И поради тази причина реших да взема и ето този полилей. Интересното за него е, че го купихме на цена от 14,99, а същия този полилей го има в Дънелм за 39, ако не се лъжа, което си е доста голяма разлика и когато го видях на тази цена, си казах просто го взимам, няма как. Според мен много ще се пасне също така и с корнизите на завесите, защото те също са черни. Виждаме, че дръжките на скрина също са черни и просто като детайл, според мен много ще се пасне. Ако не се пасне, просто ще задържим този, който вече имаме и някъде тук около мен ще го сложа, за да видите за тези, които сте нови в канала. Да, това е на цена 14,99 от The Range. Така, следващата придобивка отново е от The Range и отново е за спалнята и това са ето тези три пампаса, които са високи 1,20 и аз много исках да имам такива в спалнята. Разбира се, след като им махнем опаковката, малко ще ги поразрошим и те трябва да бухнат и да станат още по-пухкави. Интересното за тях е, че са на цена от 3 паунда, а навсякъде в HomeSense, в B&Q и където и да съм гледала и в Дънел, в HomeSense бяха по 5 паунда едното, а в Дънел бяха по 10 паунда, което според мен си е доста висока цена за 3 пампаса. Ако трябваше да ги купя от Дънелм, това ще да струва 30 паунда, което просто няма как да стане, защото на моменти аз прихващам от Кики и влизам в един такъв крънзлив режим.
Та да, нямам търпение да ги сложа и отново според мен много ще се паснат с цветовете на стените, на завесите и така. Да, взехме ги от Даренча. Ако ви трябват пампаси и то точно такива дълги, защото аз търсих навсякъде и точно такива 1,20 м, почти никъде не успях да намеря. И така, следващото нещо, което ще ви покажа, отново е за спалнята на от магазин HomeSense. И това е ето тази свещ, която според мен много добре ще си пасне цветово с спалнята и много ми харесва, че е така релефна. Самата изработка много ми харесва. Ето така, има си и капаче и три фитилчета. Надявам се да фокусира моята камера. Нямам търпение вече да сложим лампите и всичко и да се наредя и да ви покажа крайния резултат. Цената на тази свещ, между другото, е 12,99. Но да, така или иначе, аз ще ви ги изписвам. Мирише ужасно. Купила съм я само заради опаковката. Мирише на копър. По принцип аз обичам копър, но някак си свещата ми мирише на копър. Не е много готино. Няма значение, така или иначе съм я взела само заради визията. Имаше много приятно миришещи свещи на ванилия, на канела и всякакви такива, но за съжаление в тази визия имаше само миризма на копър. И така. Следващото нещо е пак за спалнята от магазин Даренч. И това е ето този страхотен ароматизатор. Отново, между другото, е релефен. Даже мисля да го отворя, за да мога да ви покажа самия релеф. Не знам как мирише, отново съм го взела заради визията. Пише, че трябва да мирише на черна орхидея, да се надяваме, че поне това нещо ще мирише добре. Но просто аз съм влюбена в изработката. Много ми харесва. Ето, надявам се да фокусира, може да видите как е релефно. Ох, много ми харесва и още повече, че отново имаме нещо в черничко, което ще си пасва с лампите и с корнисите. Много, много ми харесва. И понеже на някой може да му хареса и да реши да си купи същия ароматизатор от Даренч, но понеже няма как да го подушкате, аз отварям опаковката, за да ви кажа моето мнение, дали ми харесва точно как мирише, за да знаете дали се заслужава. Цената, ако не се лъжа, беше 7,99. Кики, не беше много на вид да взимаме този ароматизатор, защото каза, че много щял да киха. Нещо имам проблем с отварянето. Чакайте да не се олея. Така, добре, успях, отворя го. Ами, според мен няма нищо общо с черна орхидея. Направо се мирише на едно времешните одеколони, ако се сещате мъжките. Но няма значение, все пак не мирише лошо в никакъв случай. Поне не мирише на копър, ако не е друго. Така че да, според мен се заслужава и то най-вече заради визията. Ами да, мисля, че това бяха всички придобивки за спалнята. Аз ви казах, не са кой знае колко много, но малко не ми достигаше, за да я декорирам. И сега продължаваме с нещата за кухнята. И така, първото нещо, което взехме за кухнята е ето това листенце, което е на цена от 3,49. Надявам се да има фокус и съм го взела с идеята да мога, когато готвя, да се го държа до котлона и да си слагам бъркалката, лъжицата, чарпака. Просто ми изглежда много добре и честно казано купих една такава подобна чинийка за диспенсерите, които са за веро и за течен сапун, където да ми стои и гъбичката. Отново е такава беличка на точки. Разликата е, че тя е матирана, тази е по-лъскава самата чинийка, но няма значение. Според мен много си пасва. Една идея по-нестандартна, защото тези, които обикновено продават за бъркалки докато готвите, те са във формата, знаете, на лъжица, пак са керамични, но това ми допада, че е нещо по-различно. И така, следващото нещо отново е от HomeSense за кухнята. Ето така, ето тази черпичка, която много-много ми харесва и е много приятна самата материя. Може да се пере, не е такава твърда. Много ми допада. Взела съм я за пред мивката. Честно казано, много ми се иска, ако мога да намеря същата, само че по-дълга, за да се я сложа където са ми котлоните, където ми е миксера и нацяло да има да стъпвам на мекичко. За съжаление обаче успях да намеря само в този размер,
който е 50 на 80, няма значение, така или иначе ще търся нещо подобно за в бъдеще, така или иначе сега не съм се съсредоточила в кухнята, защото искам една по една да се обзавеждаме и декорираме стаите, така че да, важното е, че сега ще бъде мекичко и топличко, поне пред мивката. Следващите две покупки отново са от HomeSense и сме ги взели от намаленията с червени етикети. Това са ето такива кашпи, саксийки и аз не знам, всеки ги нарича по различен начин. Ето тази голямата струва, тази голямата е на цена от 5 паунда, надявам се да има фокус. Така. Отдолу също така си има и дупчица. Хубавото е, че са керамични. Самата изработка наистина е много хубава. Може да видите и самия релеф. Много ми харесват. Тази на цена от 3 паунда. Надявам се да има фокус. Моля те, фокусирай. Защото имаме цветя, които с Кики сме си пресяли. Мисля, че ви ги бяхме показали. Така че да, мислим да ги сложим в тези саксийки. И последната придобивка е още една саксийка. Тя ще бъде, може би, за спалнята. Отново е от HomeSense, само че не е от намаленията. Цената е 4,99 и отново е в беличко. Пак е такава матирана релефна. Аз обожавам такива неща. Не знам напоследък какво ми става. Когато ремонтирахме апартамента в Каварна, честно казано, ми харесваше много бяло и сивото, но сега съм се насочила към по-различна гама, бежово, бяло и черно, просто са ми фаворити. И така, надявам се да мога да направя всяка една от стаите в тези цветове, за да няма контраст, да влизаш тук да е синьо, там да е жълто, червено и така нататък. Но ще видим, така или иначе, времето ще покаже. Ами да, това бяха всички придобивки, които си взехме за дома. Надявам се видеото да ви е било интересно. Ще се радвам, ако долу в коментар ми напишете дали такива видеа ви допадат, дали нещо сте си харесали от нещата, които съм ви показала, които не са чак толкова много, но все пак е нещо. И така, благодаря ви, ако сте останали до края на това видео с мен. Аз ви оставям, защото сега с Кики започваме да довършваме спалнята, да монтираме лампите, да декорираме. И се надявам тези дни да се включа с едно влогче от вече завършената спалня. Благодаря ви за подкрепата, за милите думи и за цялата любов, с която ни заливате. Целувам ви, прегръщам ви, чао и до следващото видео!